Патриотичният фронт ще настоява в България да се възвърне законността, сподели пред членове и симпатизанти водачът на формацията за Хасковска област. Слави Бинев посети Харманли, където при разговорите стана ясно, че макар градчето да се намира на стратегическо място, близо до българо-турската граница, е с много проблеми, но въпреки това хората, живеещи тук, имат вяра в патриотичната идея, която набира все повече поддръжници. Спасението е единствено обединение на българска нация. Друго няма. Трябва всички, които носят българско име, да се почувстват патриоти, за да може да се спасим от тази напаст, наречена ДПС. Не бе пропусната и темата за липсата на адекватна социална политика и корупционните сделки, заради които страната ни е на последно място в Европейския съюз и търпи постоянни санкции за това. Но за водача на родолюбивата листа най-важна е духовната нагласа на българина и убеждението му за промяна. Ние трябва да върнем вярата на хората, че те могат да променят нещо. Това е самата истина. Няма нужда от революция. Тя може да бъде извършена по един много по-мирен начин и това е с номер 24. По-късно патриотите посетиха и хасковското село Бисер, където преди 2 години потоп отне живота на 11 души и срути десетки къщи. Към днешна дата хората се опитват да се възстановят от ужаса, но са обидени на управляващите, че си направиха пиар на техен гръб. Ние не даваме празни обещания, разглеждаме проблемите и предлагаме механизми за тяхното решаване, казват от Патриотичния фронт. Поради тази причина са убедени, че на 5 октомври хората ще гласуват с номер 24 в интегралната бюлетина.